за един 12 май. Ден, който нищо не забележим, но при нас е облачно, леко преваляване, леко облаци, слънци, но вижте какво ви показвам. Започнаха масово определени цветове да цъфтат и то с нещо, което е много прекрасно. Ето, водните принцеси, водните лилии ни радват със своята красота, със своята изящност и със своите цветове, разбира се. А за аромата не говоря. Ароматни, силно ароматни. Ето, показвам ви ги. А пък за аромата всеки е хубаво да усети, да се допре, да се докосне до тях. Ето, двечки, как са гушнали и с тях завършвам. С вас беше Дойчин Владимиров, ферма за водни лилии, град Плевен. До нови срещи, заповядайте във фермата за водни лилии.